Здравейте, аз съм Пламен, сервизен инженер в Рено. Вие сте с нашия пореден онлайн учител за покупка на автомобил втора употреба. Вече сме на мястото при нашия бъдещ автомобил. Огледа винаги е хубаво да започне с външната визия. Разбира се, цвета също е важен, но много по-важно в случая е линията на автомобила, в случая е страничната. Не трябва да има пречупване на ръбовете, размазване, в случая гледаме този ръб на автомобила. Фугите между вратите, броните, капаците трябва да са равномерни и еднакви навсякъде. Всяко едно отклонение от тези норми означава, че автомобил е претърпял някакъв инцидент. Може и да не е сериозен, но е добър повод за бъдещи пазарлъци. Независимо от всичко, равномерните фуги и правата линия на автомобила не дава 100% гаранция за липса на тенекиджийно-бояджийска обработка. Ако тенекиджийският ремонт е извършен в професионална работилница, манипулацията по детайлите може да бъде много трудно открита. Но все пак има дребни детайли, които показват наличието на пребоядисване. Например, при опипване с пръст, по-грубата боя, наличието на песачинки, прашинки, застинали в лака на боята, са достатъчно основания да смятаме, че този детайл е пребоядисван. Най-добре е оценката на най-скъпата част на автомобила, именно неговото купе, да бъде извършена от специалист. Ако обаче вие не сте достатъчно уверен във вашите възможности или имате допълнителни въпроси, моля, задайте ги на нашата Facebook фен страница, ще ви бъде отговорено в реално време. Не е нужно да си експерт, за да направиш правилния избор. Ако искате автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще, очакваме ви в Рено Оказион.